И хора, здравейте! Днес ще отваряме Legendary Megabox. Да видим какво ще ми се падне. Надявам се да е скин или някакъв кенчи, нещо такова, хора. Много искам да ми се падне силен скин, ако се скинувате. Не съм много силен. Това ми гърка. А сега ще отваряме Legendary, ето го тук. Хора, нямам търпение. Не знам какво ще ми се падне, не искам да го... Но, айде. Да го отваряме. Това ради вас това видео, хора. Добре, хора, скин на Булбея, брат. Това е най-смотаното нещо. Хора, където боже. Имаме един такъв и един такъв. Те са ние също, косите не са един също. Виждам този оранжев на другия жълт. Хора, това много тъпо! Що ми се падна костюм на Бул? Исках някакъв златен скин, или пък хот-дока, или този. Или този. Или Лили, хора. Що ми се падна някакви смотани неща? Шпек 59 джема. Хора, ще правим мисии. Няма нищо, че... Мога да купя този костюм, не исках. Come get it. Bless your heart. Мисли, раздахме телефон. Хората 205 този има и такъв. Може да си дираш джема, но можеш. Try to keep up. Go, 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 go! Хора, ще трябва да купувам скин за Спайк. Няма си ги харта. Добре, ще видим скинове има за Спайк. За 2500. Лайнара колко. Ето този ще купим, хора. Този е 500, не за този ще обираме. Ще ме този за 2500. Трябва да имам пръски на хора. А този хора. Събираме за този за 500 мисля. Ще ме такъв за тази. А този ще да купа. Но много скъп. Ме такъв. Ето този ще купим, хора. Аз сега да почвам да играм. Тук ще играм на ранкет. Виж, тук има това. Ора, хора, ще играем първо на левел. Пика, пия. Хора, ако не сте пали лава бер, трябва да ги пиете много бързо. Ето аз днеска си купих лава бер. Не знам дали сте видяли. Това ме изкара, бе. Видяхте ли в моят тикток? Анислав Федор да имам снимката на Кристиано Роналдо. Не Анислав Федор, просто съм се кастирал Кристиано Роналдо, но ме едно. Не можах да го напиша правда. Генри, Мортис. Крака мой е. Обърнете на... О, Драко! Там всичките скинове, хора, освен казана са... Ой, да бе, хора, къртим ги! Отай ще бърза кенчи и Драко. Ботки, клас, хора, ботки. Къртим ги. Дай на майка, ще не прави Драко. Хора, вижте кенчито! Кем ще ги кърти, хора, да се да му помага.
Добре, хора, 8 диаманта. Кога ще скача, брата? Не, преди приятел. Кенчи, намирай! Що съм в такъв борба? That was so epic. That was so Батки. Игра е 12 кила, Кенчи, брат. Ти си мой приятел също. maximum aura push. Sick И ще там ще burn. го отваря, хора. Това е рамката. Това е добре. Ще отварим блиновете. Хора, ще чакам сестра ме си отвори. Така. Еми хора, първо ми представя сила. Нещо интересно. Но да. После забиш бе. На мен по-време се поднася сила, а не някакъв костюм. Томас Крик, хора. Absolutely loaded. Вие заедно да можете пляс като дойде, ще отворя легендари, то ще се прави. Ай, като вас да натискам. Направо. Добре, хора, Брок ще прави играта. Ама не ще. Divine lethargy flows through me. Another day, another demon. Whatever. Не ги отворим, разпознайте към. Demon. Не знам. Хубаво неща, че му се падне на Боби, защото той не ги играл. А ти си много тъпан, това. Що? Защото го отвърш много бързо, да не се те са много силни, бе! Да не иска отиваме на габровни. Супер, бот. Така мама каза. Use a miracle here. Вчера ми дъща. And goodbye. Така, искам да брат. Divine intervention. Мале. Не, заради това не мама късно положите. И сега се отваря месеци в легендари и се пак. So angelic purpose. Котка ми. Не, чакай. Чакам. Чакаш се. Не да чакам, бе. Хора, ще спираме това чао. А, не мога да го кажа. Да.